Преминах през обучението на Стоилка Михнева, Разбери криле 12 закона и мога да кажа, че вече имам положителни резултати след курса. Стоилка ни водеше през цялото време с голяма любов и с голямо смирение. Имаше търпение към всеки един от нас, никога не ми отказа обратна връзка, никога не отказа да отговори на наше запитване, независимо дали беше по време на курса или след него. Комуникацията с нея продължава и до ден днешен и винаги е насреща като опитен коуч, който да ни води в този процес. При мен започнаха много промени, както в личния, така и в професионалния живот. Посетила съм много курсове и мога да кажа, че това е курс, който си заслужава, в който със сигурност няма човек да изгуби времето си. Информацията ще бъде достигната до него до един много достъпен начин, а не по начин, който да го накара да се психира и да се чуди, о Боже, къде са моите проблеми, колко много проблеми има, а напротив, ще дава нова и нова глътка живот всеки един ден. Препоръчвам ви, запишете се и вие. Аз много ще го направя, защото вярвам, че това ще ми помогне да съградя живота си по още по-добър начин. Стоилче, обичаме те и благодаря. Да си вземем и с Цецо билече за Рим. В момента сме тук за моя рожден ден, което също се появи така като изневиделица, нали, защото не беше планирано, но се радвам, че успяхме да направим тази крачка. В бизнеса ни нещата вървят все по-добре и по-добре. Увеличават се продажбите, оттам нали, растат и приходите. Очакваме още повече положителни неща след разбора, които правихме с теб. И вярвам, че нещата се случват в правилната за нас посока, за което много съм ти благодарна. Както знаеш, с идването ми тук в Рим се случи една непредвидена моя настинка, която нали, доста така ме събори точно в началото нали, на нашата ваканция. Искам да изкажа благодарностите и за медитациите, които ми изпрати, тъй като те успяха така доста добре да ми повлияят на общото състояние и в момента мога да кажа, че съм добре. Мисля, че гласа ми е малко пресипнал все още, но като цяло се чувствам прекрасно. И благодаря. Преживяването беше наистина доста интересно, защото след 12-те части от курса, нали, всеки път откривах неща в себе си, научавах много важни инструменти за бъдеще и тогава, в настоящия момент, използвах. Практиките бяха страхотни, нали, работата с майката, за приемане на майката, на бащата, доста ми беше интересно. След този курс, даже още не беше приключил, когато финансовото ми ниво доста почна да се покачва в работата. И то не да имам много повече работа и за повече пари, а почнах да имам по-малко работа за по-скъпи услуги, което тук не е въпроса нали, да работим по 15 часа, за да изкарваме пари. Това нещо като се балансира, се реновира се в специално моята 20-годишна практика, се боря, работя усилено, в един момент нещата се балансират и до ден днешен. Как се отрази отношението ти с майката след курса? Да, с майка ми беше доста трудно. Няколко пъти съм правила, да може би си даже 2-3 пъти да правя с практиката с стола. Мисля, че имаше едно отпушване, после лег за стоя и сега изведнъж просто аз обожавам и обичам майка си. Това много ми помогна. Даже така повече. Аз мисля, че там силно влияние оказа практиката, която правихме с дишането, ако се спомняш. Да, с дишането практиката е страхотна. За отношенията с детето, с партньора. Да. Детето, то дори самото дете, то беше си застанало развитие, готвено реч, дори самото дете се оправи. Наистина, може би някаква енергия
просто се завихли нещо друго около мен, дори в семейството ми. Да. Тоест, ако искаме нещо навън да се промени, трябва да преработваме себе си. Да, всичко е вътре в нас. Благодаря ти. И аз благодаря. И в резултат на тази трансформация се случиха много хубави неща и обещаващото е, че те продължават да се случват. На първо място трябва да споделя, че аз самата се чувствам една идея по-уверена, по-балансирана и по-хармонична в това, което правя, това с което се занимавам и начина, по който създавам продуктите на своя интелектуален труд. На второ място видях, че системата при мен така се трансформира, така се пренареди, че в момента аз много често се оказвам на правилното място, с правилните хора в правилното време, без да полагам някакви съществени усилия. Просто обстоятелствата така се стичат в моя живот, че аз се оказвам на правилното място по най-правилния и хармоничен за мен и другите начини. И на трето, но не на последно място, трябва да отбележа по-пълноценните и по-хармонични взаимоотношения, които имам в семейството си, с най-любимите си хора, включително и с моите родители.